Бър. Подигравките раждат думи. На варварите са им викали варвари, защото гърците са си казали, че тия говорят бър, е така. И кофтито е, че подигравката даже после руснаците са направили на немците. Всъщност немците са немци, защото са неми и не могат да говорят, според руснаците. Странното е, че в момента официалният език, според нашия език, не е германски, а е немски. И така, подигравките раждат думички, които стават официални в езика. Бър. Подигравките раждат думи. На варварите са им викали варвари, защото гърците са си казали, че тия говорят бър, е така. И кофтито е, че подигравката даже после руснаците са направили на немците. Всъщност немците са немци, защото са неми и не могат да говорят, според руснаците. Странното е, че в момента официалният език, според нашия език, не е германски, а е немски. И така, подигравките раждат думички, които стават официални в езика.